Това видео е в памет на летеца герой Димитър Попов, роден в град Добрич. Той загива в небето над град Перник на 17 април 1944 година. Разкъсаното тяло на пилота пада в местността Сини Вир. От името на перничани, които помнят героите, и се посвещава на град Добрич по случай 25 септември, денят на Добрич. През Втората световна война България обявява война на Великобритания и Съединените американски щати. Към лятото на 1944 година надеждите, че това е по-скоро символична война, помръкват. Страната ни е подложена жестоки бомбардировки от англо-американската авиация. Най-силно е засегната София. Там са разрушени няколко хиляди сгради, а жертвите над 1000 души. Въздушните боеве се водят при абсолютно числено и техническо превъзходство от противника. Но въпреки това падат около 120 вражески самолет. В периода на войната Държавен архив Перник разполага с достатъчно доказателствени документи, писма и преписки, заповеди, които илюстрират организацията на противовъздушната защита и мерките за осигуряване на населението. В тях е отразено построяването на обществени скривалища и тяхното състояние, закупуването на противогази, обучаването на учащите се, населението, служащите и работещи в мини Перник, по реда на действие при въздушни атаки. Многобройни са писмата, в които се информира за извършени бомбардировки на целата в Пернишко и Радомирско, със сведения за нанесени щети и понесени жертви. На 17 април 1944 година в землището на Пернишката община в въздушна схватка загива летецът капитан Димитър Попов. Неговата героична гибел призвика дълбок отлик сред гражданството. Само два дни по-късно собственикът на имота Милан Тасев Димов депозира писмено изявление: господин генерал, на 17 април 1944 година, втория ден на Великден, след дадена дневна въздушна тревога, след жестоко въздушно нападение над столицата ни, при въздушен бой над Перник пада свидният български син, поручик летец Димитър Попов. В собствената ми градина, землището на град Перник, местността Старият Яс. Градината ми, да приоти разкъсаното тяло на героя летец, паднал в неравен бой с коварен противник. Господин генерал, плодовете, които ще бере от мястото, ще бъдат горчиви. И затова аз задарявам 200 квадратни метра от тази градина на 10 000 лева, която сума да послужи за образуване на фонд за издигане на паметник, за увековечаване паметта на тази скъпа българска рожба, която с смелостта се учуди наблюдаващите неравната борба пернишки граждани, което да се осъществи изграждането на паметника с помощта на родолюбивото пернишко гражданство и мина Перник, която през 1937 година със средства събрани от миньорите първи подари народната ни авиация самолета миньор. Нека този памет да бъде утеха за семейството и на близките на героя и да служи като пример за саможертва и достойно изпълнен дълг към родината. Със сълзи на очи ви моля, господин генерал, да приемете моето скромно дарение. Открива си специален фонд за набиране на средства. В него се вливат даренията на пернишките граждани, миньорите, учениците от Народната смесена гимназия Симеон Княз Търновски, Пернишката популярна банка, чиновниците от дирекцията на мини Перник,
дружества и други, така нататък. Успоредно с тези дейности се изготвят проекти за строежа и планове за паметника. Предприемя се стъпки за получаване за разрешение за строеж, свикване на Междуведомствения художествен съвет при Министерството на войната и разглеждане на проектите за одобряване от начални щаба на войската. Изработва се и макет. От скъдните кореспонденция свидетелства за стремежа паметник да бъде издигнат още в същия строителен сезон, като за целта се използват всички възможни източници за подкрепа. Изготвя и се разпръсква над Перник специален позив. Апел към гражданството да внесе своята лепта за увековечаването на паметта на свидната жертва. Край на първа част на видеото. Във втора част ще чуете спомен на перничанин, който като дете е видял падащия самолет и отишъл на мястото. Ще подновим идеята за издигане на паметник на Димитър Попов на лобното му място. Поклон пред подвига му.